В купа се смесват брашното, ваниловата захар, захарта и щипка сол. Маслото се разтопява и се смесва с яйцата, прясното мляко, разбива се. Течните съставки се изсипват към сухите. Замесва се гладко тесто. Бадемите се смилат, смесват се с яйцата, захарта, настърганата кора от лимона и портокала, бадемовия аперитив, разбърква се. Тестото се разделя на две части. От едната върху хартия за печене се оформя сравнително тънка кора. Изрязва се като охлюв. Трябва да има около 1,5 см разстояние между страните, защото тестото се надува леко по време на печене. Поставя се в тава. Плънката се разпределя върху тестото. Останалото тесто се разточва на тънко. Изрязват се ленти и се нагъват като драперия. Лентите се прищипват към основата, така че да са стабилни. Трябва да са на нивото на плънката. Сладкиша се пече в загрят на 120 градуса фурна до готовност около час и 15 минути. Охлажда се и се сервира поръсен с пудра захар.